Здравейте! Сега ще ви обясня какво точно представлява софтуера, как работи и как се настройва. За да влезем в вече инсталирания софтуер, отиваме на съобщения, ново съобщение, до паролата, която стандартно е 6 петици. Опции, изпращане. Съобщението се изтрива и влизаме в програмата. Това е основното меню. Първото меню лог. Тук се съдържат всички записи на разговори. В случая имаме един разговор, който може да прослушаме или да го изпратим на имейла или веб акаунта. Второто меню е на настройки. Тук може да сменим стандартната парола, а менюто AutoStart трябва да бъде Yes, за да се стартира автоматично програмата след рестарт на телефона. След това избираме надясно в подмену рекордер. Auto-recording, пък избираме кои разговори да бъдат записани. Всички входящи, изходящи, само от посочени номера или да не записва разговори. Spy Call Recording е когато от даден телефон звъннем на телефона, който се подслушва, той отваря автоматично и се слуша около телефона. Ако Spy Call Recording е Yes, това слушане ще бъде записано и ще го получим на имейла или веб акаунта. Следващото Call Recording формат трябва да остане AMR, защото той е най-малкия и взема най-малко място на телефона. Save In е къде да запаметява разговорите. E-Memory, карта за памет. Другия вариант е Phone Memory. В никакъв случай не избирайте Phone галерия или E-галерия, защото там разговорите ще бъдат виждани. Натискаме Back. Третото меню лист. Тук можем да добавим телефонни номера, ако искаме записите да не бъдат на всеки разговор, а само от определени номера. И последното меню Advanced Settings, което е най-важно за работата на софтуера. Първото подменю е Access Point. Тук избираме точката за достъп. Сега трябва да бъде Global Internet, ако картата е на Global, MTL Internet или Virtual Internet. Зависи каква карта използвате. Report Registration Status. Ако е Yes, може да получавате информация колко дни остават до изтичането на лиценза на програмата. За Access Point ще отбележим, че трябва да е тествано дали работи с опции Test APN, връзката е направена и точката работи. Това е най-важното. Точката за достъп да работи, защото с нея получаваме записите и цялата информация. Ако точката ви работи, но въпреки това не получавате записи и друга информация, изгледайте видеото с често срещани проблеми, за да премахнете прокси сървъра, който е на точката за достъп. SMS, Confirm SMS Commands. Тук получаваме SMS-и, които потвърждават, че командата, която сте изпратили, е възприета от софтуера. Няма нужда от тази команда. Spy Call Number го въвеждаме с кода на държавата, примерно за България плюс 359, телефонния номер, който когато звънне на подслушване на телефон, ще го разпознава като
SpyCall и ще отваря автоматично, за да може да се слуша около телефона. Protected трябва да бъде Yes, за да не може да се изтрива програмата, и Hide Application трябва да бъде Yes, за да бъде невидима за потребителя. Следващото меню надясно под меню е дата. Първата опция AutoSend. Избираме къде да бъде изпращана информацията и записите на разговорите. Единият вариант е на веб акаунта, другия вариант е на имейла и третия вариант е и на веб акаунта и на имейла. Какво да бъде изпращано? Дата по upload. Тук най-добре е да изберем SMS, контакти, аудиоклип и самия запис на разговор, GPS, местоположението. Това е достатъчно. Delete Clips After Sending е да изтрива записите от паметта на телефона, след като бъдат изпратени на вашия имейл или веб акаунт. Location Tagging е получаване на информация. GPS информация, откъде е направен разговора. GPS интервал, това е през какъв интервал в минути да получавате информация от телефона с неговото местоположение. Следващото меню надясно е Report. Send to. Тук задаваме на кой имейл искаме да получаваме желаната информация. Имейла се въвежда само на латиница. Send SMS-то препоръчително да остане празно. Тук се въвежда номер, до който софтуер да изпраща SMS-и, но това ще бъде калкулирано в сметката на следения телефон. Report Type. Real Time. В реално време да получаваме разговорите и информацията. Другия вариант е чрез SMS команда да получим цялата натрупана информация. Следващия вариант е през интервал от време, примерно през 1 час да получаваме записите. И тайм е в точно определен час на деня да получаваме всички записи от съответния ден. Ако изберем на Report Type интервал, тук отдолу задаваме през какъв интервал от време да ги получаваме. Тайм е в колко часа да ги получавате. Това са необходимите настройки, за да работи правилно софтуерът на вашия телефон.